са още? Погребението се отлага за утре. От бранша на братлето са. Какво си въобразяваш? Вашия Пловдив е същинска скара. Да се пече като кебабче на този дяволски пек и да не може да се окъпи като човек в тая локова марица. А вие може би желаете той да се отдави в мътния и опасен Дунав или да бъде изяден от нахалните русенски комари. Освен това, ние му осигуряваме солидна месечна заплата. Колко, Гочо? Ами да кажем 700, Рашо. 750. 770. Това е спортист да си. 780. 790. 800. Чакай да проверя. Да. 805. 810. 815. Стига, бе. 820. Дай го пък ти. 20. Защо ти? Давай не питай. 20. Служи го на масата. 820. Милион. Едно само се колебая. Кои жени са по-хубави? Русенки или пловдивчанки? Ако не се лъжа, другаря Гълъбов. Моля, не се плашете. Аз съм пратеник на Тинтява. Солидно пловдивско физкултурно дружество. Упълномощен съм да ви предложа... Елате в русинския агрегат. Ти Белдунов се вълнува 819 месечно. Значи вие сте агрегат. Тъй. Вие Тинтява, а аз съм Гълъбов. Да. Разбирам ви. Съчувствам ви, но не тук. Защото татко е ужасно строг човек. Затова след половин час сверете си часовниците. На Адамовия плаж. Да, чудесно. Так му нямаме бански костюми. Чудесно, да. Довиждане. Чудно блафира. Но кой ли е той? Ги отваряй. Говори през прозореца. Какво търсите, другаре? Радослав Гълъбов. А защо ви е той? За да го направя щастлив и осигурен столичанин. Разрешете, Вълю Вълчанов, старши треньор на Витоша от София. Приятно да е. Кога мога да го видя? Ами... Почакайте в градината. Той скоро ще се върне. Почакайте в градината, той скоро ще се върне. Ще ви направя кафенце. Ще ви направя кафенце. Моля. Не се безпокойте, мадам. Не се безпокойте. Радосвете. О, солидна фирма, а? Горещ софийски поздрав от Елена. Чудесно! Защо не пише тя? Тя не пише, защото чака вас. Не мога да дойда. Ние с Елена ви предлагаме ангажимент в София. Вашите условия? Квартира на Оборище, дипломатическия квартал. Софийско жителство, заплата 840. 850. Още нещо ще да? Повече не мога. Ами вие кой сте? Аз съм старши треньор на Витоша, Вълю Вълчанов. Известен под прякора Шилото. Документи. Моля ви се. Да. Приемам. Отлично.
Кога тръгваме? Целувка на Коко! Бай, мама! Мадам! Бъдете горда, че сте майка на такъв талант! Давай! Не съм в затвора, маман. Не съм в затвора. Пожелавам ти на тебе такъв карцер. Модерен, с баня, втори етаж и южно изложение. Да, любезни и възпитани хора са софиянците. Обичат ме. Задължават ме да ям по 5 пъти на ден. Плащат ми наема. Не, за сега всичко върви благополучно. Какво казваш за Радослав? Отседнал в хотел Севастопол? А сигурна ли си? Ага. Така. Не, на всяка цена трябва да поговоря с него. Бай, мама! Златна си, хазайке, златна си. Охо, 12 отгледах чедо и те бяха футболистчета като тебе. Като мене ли? Като тебе. Ти си ми 13-тия. Цифрата нещо не ми харесва, хазайки. Остави цифрата ти. Ти гледай да не ти мини котка път. Помня, едно от казалнак бяха довели. Дясно кръце играеш. Друго от Павлекени. А пък 12-то от Станчо Пармаков, център беше и много голови вкарваш. Ти какво играеш? Покер, бридж. В крайен случай пикет. Не зная дали ще те хареса, чедо. Защо бе, хазайки? Ами, нашите в София играят W, хем система. Честита референтска длъжност. А скоро, може би само след няколко часа, ще бъдеш и софийски жител. Владко, кажи. Тая билка е като кръв. Усещам как се връщам към младини. Що ли се ожениш, бе, Николайчо? Как да ти кажа, Владко? Не са женствени нашите софиянки. Разхождат се по панталон, подстригват се като мъже. Къде бяха нашите баби едно време? О, млади Монко! Здравейте! Здравейте! Просто не мога да повярвам на очите си. Оженихте ли се вече? Още не. И аз още не. Вие на гарата ми казахте, че носите късмет на О, да, футболист. о, да. Ето вижте. Лай кучка вместо адрес. Ой, ой. А бележника у вас ли е? А, да. Да. Не. Този е нов. Старият отиде за подпалки. – 800 000 столичани. Но, млади Монко, не си отивайте. И не се отчаивайте. Ще я търсим заедно. По улиците, по градините. Ще чукаме по квартирите. Ще отидем в музеи, в театри. Ще отидем на пазаря, на плажа. И все един ден ще я намерите. Да. И моето куче Амур ще ви помага. И ще живееме заедно в моята ергенска квартира. Предлагам тост за тримата ергени. Лай кучка или Джоджа? Карловски миске. Целебни водорасли, а? Да. На здраве. Пречувствам нещо важно. Извиках ви да ви съобщя, че вие контролер Гого. Да,
и вие, деловодител Пеци, Аз? се освобождавате от работа за неопределен срок във връзка с важна обществена задача. Другари, има хора в нашата страна, които не могат да се примирят с успехите на нашата скъпа Витоша. И затова те ще се опитат да отвлекат намерения с толкова труд наш център нападател Гълъбов. Назначавам ви за негови телохранители. Юнаци, до финалния матч забравете всичко друго, освен Гълъбов. Не го изпускайте от очи. Станете негови сенки. Ясно ли? Ясно. Това са скиците на конкурентите, нарисува Геном. Този тъпият е от Русе, смачканият от Пловдив. Помните ли как колят овцата в хубавата Елена? Къде? Оперетата, която посетихме колективно. Да. Та вашата съдба е същата, ако бъде отвлечен.